Колко добре познаваш нашата Вселена? Повечето хора мислят, че сме единствените живи същества в цялата галактика. Но не е ли интересното, че ние знаем и познаваме само нашата планета Земя? Но какво, ако има и други планети, а всъщност там кой живее? Има ли мистериозни същества? Има ли извънземни цивилизации? Или пък по-точно, кои планети са по-малки и кои са по-големи? Или съществува ли въобще такова понятие като мистериозни планети, мистериозна вселена? Спокойно! Именно днес в този видеоклип, приятели, ще научите много интересни факти за планетите. И след този видеоклип ще разберете коя е най-голямата планета в нашата вселена. Ако накрая на видеоклипа сметнете, че този видеоклип ви е бил интересен, забавен и образователен, бих се радвал за един лайк, абониране с камбанка и коментар под клипа. Бих се радвал от цялото сърце. Сега ви желая приятно гледане, приятели! Не е тайна, че най-голямата планета в Слънчевата система е Юпитер. В сравнение с Земята, тя изглежда невероятно голяма, но в сравнение с лидерите на цялата Вселена, самият Юпитер изглежда много малък. С вас е Айхан Инфая и в това видео ще ви покажа най-голямата планета в Вселената. Ще споделя и факти за най-необичайните планети и космически теории, които със сигурност ще ви впечатлят. ВАСП-17b. Откриването на планетата ВАСП-17b, което се случи съвсем наскоро по стандартите на космоса, се е превърнал в истински пробив. В света на учените тази екзопланета се намира на около 1000 светлини години от Земята и има редица характеристики. Първо, това е първата открита екзопланета, която се движи в ретроградна орбита, т.е. тя се върти около звездата в посока обратна на въртенето на самата звезда. На второ място, тази планета е истински гигант. Учените смятат, че това е най-голямата планета в Вселената. С около 1,9 пъти по-голям от Юпитер, неговият диаметър е по-голям от диаметъра на която и да е известна екзопланета. Тази планета е дори по-голяма от някои звезди. Например, малката звезда Триид 1-2-2 не отстъпва по размер. Това обърква учените, понеже те вярват, че на теория ВАСП-17b изобщо не трябва да съществува. Тази гигантска планета нарушава законите на физиката, променя разбирането на това колко големи всъщност могат да бъдат тези планети. Друг интересен факт е, че ВАСП-17b има изключително ниска плътност и следователно попада в категорията на разхлабените планети. Това е научен термин, описващ планети с изключително голям радиус и много ниска плътност. И въпреки че мнозина наричат ВАСП-17b безспорен лидер, тази екзопланета има и конкурент. HadP-67b. Преди няколко години учените са открили невероятна планета. След като са провели проучване, те са изчислили, че тази планета може да бъде по-голяма от гигантският ВАСП-17b. По този начин, най-вероятно, това е планетата с най-ниска плътност в цялата Вселена. Тя има още една интересна характеристика. Тази планета е разположена толкова близо до своята звезда, че прави пълна обиколка около нея само за по-малко от 5 дни. Между другото, наскоро астрофизици са открили друга планета, която се намира изключително близо до своята звезда. Толкова близо, че такава планета не би трябвало да съществува по принцип, но разрушава всички закони на физиката. Гледайте по-напред, за да научите за коя планета става въпрос, както и други невероятни обекти в космоса и да откриете най-необичайните и мистични космически теории. LT-9779b. Тази планета е много близка до своята звезда. Ако гигантът HadP-67b обикаля своята звезда за около 5 дни, тогава този представител на ултрагорещият клас обикаля звездата си само за 19 часа. Астрофизиците смятат, че температурата на тази планета трябва да надвишава температурата на топене на стоманата, което на теория прави невъзможно съществуването на тази планета. Тя е трябвало да се е изпарила отдавна, но продължава да съществува. Астрофизиците са извършили изчисления и са установили, че температурата на повърхността на тази планета е около 2000 градуса по Целзий. Това е много, но много по-малко от температурата, която първоначално е била приета за възможна. Според учените, тази планета не е обичайна, също и защото поради гъстите облаци тя отразява повечето от светлината, падаща върху нея, абсорбирана от горните слоеве на атмосферата. Тя е топла и излъчва инфрачервено лъчение обратно в космоса. Именно заради това тази планета все още не е излигнала. GZ
367b. Друга планета в тази класация, която дори с уважение от учените се нарича невъзможна, тази планета, която по космически стандарти е била открита наравно с останалите, за които вече говорих, тя се върти около звездата си много по-бързо. Една година там трае само 8 часа. Дори нашият бърз Меркурий прави обиколка около Слънцето за 88 дни. Той буквално е охлюв в сравнение с този бърз космически обект. Астрономите смятат, че поради близостта си до звездата, тази планета получава 500 пъти повече радиация, отколкото Земята от Слънцето. При такива екстремни условия, всяка атмосфера е трябвало да се е изпарила отдавна, заедно с всякакви признаци на живот, но тази планета все още се държи. Също така е изненадващо, че съседите на тази планета могат да бъдат в обитаемата зона, т.е. условията на живот на тези екзопланети могат да бъдат приблизително същи като земните. На сега няма обяснение как е възможно това, но космосът знае как да крие своите загадки и мистерии. Следващата загадка не е планета, а черна дупка. В цялата история на астрофизиците са открили куп различни черни дупки, но през тази година те са се натъкнали на необичайна скитаща черна дупка. Тя се е намирала точно в нашата галактика и особеността е, че тя е пътувала през Млечния път със скорост от 45 км в секунда. Астрофизиците са установили, че тази черна дупка се намира на разстояние малко над 5000 светлини години от Земята ни. Скоростта на нейното движение показва, че тя очевидно е била изхвърлена от тези, които са родили и супернова, която е изпратена на самотно пътешествие. Въпреки че скоростта на този скитащ гигант е впечатляваща в космоса, това е нищо. Тази черна дупка не е представлявала опасност за нас, но всичко не е толкова розово. Учените смятат, че тяхното сензационно откритие е само върхът на айсберга и че Млечният път най-вероятно е задръстен с много блуждаещи черни дупки. Много скоро една от тях може да се окаже до нас, след което да ни погълне. Но общо взето всички те са черни дупки. Това са ненаситни обекти, които засмукват всичко около себе си. Това потвърждава скорошно откритие на учени. Преди няколко месеца са открили черна звезда, която не поглъща звезди, а по-скоро ги поражда. Откритието се е превърнало в сензация, понеже това е първият случай на подобно явление, известна на науката. Уникалната черна дупка се намира в отделна галактика на 300 милиона светлини години от Земята. В тази галактика има много по-малко звезди, отколкото в нашия Млечен път, а черната дупка е разположена в центъра. Следователно, супермасивната черна дупка допринася за образуването на звезди чрез компресиране на газови облаци. Те предотвратяват това и не поглъщат звезди, както обикновено се случва в изображенията, получени от телескопа Хъбъл. Изследователите са забелязали поток от горещ газ, свързващ черна дупка и най-близкият регион до нея, където се образуват звезди. Говорейки за черните дупки, на една от теориите това е била гигантска черна дупка, която е породила цялата ни Вселена, но според най-разпространената версия тя е генерирала голяма експлозия. Мисля, че всички сте чували за тази теория, която обяснява началото на всичко. Вселената е възникнала от малка компресирана частица, която все още се разширява, разтяга и едновременно с това се охлажда, удряйки се още повече отвъд първоначалната си точка на формиране. Но какво ще стане, ако всичко не е наред и големият взрив е резултат от голям сблъсък? Някои теоретици смятат, че нашата Вселена е родена в резултат на сблъсък с друга Вселена. В тази теория Вселената няма цилиндрична форма и събитията, случващи се в нея, периодично се повтарят. И въпреки че много съвременни учени смятат теорията за интересна и според тях е твърде сложна и не съвсем логична, но каква е Вселената като цяло? Всъщност тази дума няма ясна дефиниция. Някой смята Вселената за безкраен космос, някой за целият свят, а някой дори не знаят как да опишат това безкрайно нещо. А има и такива, които вярват, че Вселената е илюзия. Според тази теория, тялата ни всъщност не са истински 3D обекти, а вместо това всички живеем в 2D холограма. Идеята, че Вселената е холограма, се основава на предположението, че пространството и времето в Вселената не са непрекъснати, вместо това са представени от пиксели, така че не може да увеличавате Вселената безкрайно и да проникнете все по-дълбоко и по-дълбоко. Същността на нещата при достигане на определена стойност на скалата за увеличаване. Вселената обръща формата на изображението с много ниско качество. Пулсари и маяци. Каквото и да е Вселената, всъщност тя все още е красива. Едни от най-забележителните обекти в Вселената са пулсарите. Това са космически източници на различни видове радиация, които идват на Земята под формата на импулси, но това е официалното определение.
Учените, които наблюдават от десетилетия, също и много теоретици, които разглеждат радиацията и твърдят, че пулсарите не са просто произволни сигнали, идващи от отделни ъгли на космоса, смислени сигнали, които изпращат представители на извънземни цивилизации. Поради тази причина, теоретиците наричат пулсарите гигантските поглътители на извънземните. Ако малко по-подробно, тогава пулсарите са източници на радиация. Те я освобождават на всеки няколко секунди или стотни от секундата. При тяхното въртене на освободените лъчи от тази енергия преминават през цялата Вселена. Някои теоретици приемат редовното повтарящо се излъчване на пулсарите. И въпреки че досега нито един от получените сигнали от тези космически обекти са толкова сложни и структурирани. Че този импулс е форма на комуникация, теоретиците не губят надежда. Те вярват, че просто все още не сме получили много дългоочакваният сигнал или че не сме все още анализирали правилно мистериозният пулсар. И кой знае, може би по-развита цивилизация във Вселената точно сега ни очаква да еволюираме, за да можем след това да дешифрираме техните послания. Пулсарите са истинска мистерия на космоса, но още по-тайнствената мистерия учените смятат тъмната енергия. Ако гледате Вселената или част от нея за дълго време, тогава този процес ще я унищожи и някои хора вярват, че наблюдаването на тъмната енергия ще дестабилизира нашата реалност. За да стане по-ясно, нека да погледнем числата. В момента учените смятат, че материята заема около 4% от пространството във Вселената. Повече от 26% са запазени за тъмната енергия и ще видите за неговите свойства, но учените знаят за съществуването му и за гравитационните ефекти, които произвежда върху други обекти в космоса. Около 70% от пространството, което остава, е заето от тъмната енергия. Учените все още не са напълно сигурни какво е, но именно тази невидима сила според тях е ускоряващ фактор за разширяването на Вселената и учените смятат, че наблюдаването на тъмната енергия може да намали живота на цялата Вселена. Това се случва в резултат на квантовия Зенонов ефект на парадокса, според който наблюдението на даден обект може директно да повлияе на този обект. С други думи, чрез наблюдение на тъмната енергия можем да съборим вътрешният му квантов часовник, който от своя страна може да накара материята да се върне към по-раната си форма на своето съществуване, в резултат и до края на Вселената. Както виждате, нашата Вселена крие много мистерии, много загадки и много тайни. Споделете долу в коментарите, знаехте ли точно за тази планета? Бих се радвал да прочета вашето мнение, приятели. Ако видеоклипът ви е харесал, не забравяйте един лайк, един коментар и абониране с камбанка. Очаквайте съвсем скоро много нови интересни видеоклипове на много интересни теми. И преди да си кажем чао, искам да споделя с вас, че това е моят плейлист с всички интересни качени видеоклипове от мен в YouTube, а това е моят последно качен видеоклип в YouTube. Много интересен, натискайте и се наслаждавайте. Чао, приятели! И до скоро!